Здрасти, гледаш ли футбол? Да. Добре, мога ли да ти задам няколко въпроса? Много малко. Няма проблем. Ще задам няколко много лесни въпроса и ако ги познаеш, ще спечелиш награда. Добре. Първият ми въпрос е: коя държава спечели световното през 22-а? Беше последното световно, нали? Да. Нагласиха Аржентина да го спечели. Браво! Добре, вярно е, вярно. Може да е било нагласено, може да не е. Кой е спечелил през 2018? Франция. Добре, как малко, гледай колко знаеш. Коя държава се проведе през 2014? В Русия. Добре, първа грешка, има още. След нали напиташ за световното? Да, Да. през 2014. Айде да поправи. 2018 беше в Русия, 2010 беше в Филар. Бразилия. Да, Това Германия да. ги писали на един и там колко ги Браво. нещо такова. Браво! А домакин през 2022 кой беше? Ще се сетиш. Катар. Да, браво бе! Кой е рекордьор по спечелени световни първенства? Бразилия с 5. Браво! Ти ми каза, че малко знаеш. Гледай колко знаеш. Казах, че малко гледам. Добре. И кой спечели златната топка на световното през 2022? Това е много лесно. Стига. Много е лесно. Чакай малко, те толкова пъти дадоха на Меси без да я служава, че аз не помня. Ще ти си железен, бе. Със здраве да си я ползваш, да си пребереш чадъра. Да. Благодаря много.